أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Знавам събития от битката при Охот, които се случили по времето на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам и през Абу Суфиян. Отговори, инструкциите в тази битка ще спомена и допълнения към тези събития, които Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Разия Анху е написал в своята книга. Той описва как Абу Суфиян прославял своите идоли, когато смятал, че светият пророк салалаху алейхи васелам е бил убит, и в отговор на това Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам инструктирал своите сподвижници да заявят и потвърдят величието на Аллах и да кажат, че Аллах е техен покровител, докато неверниците нямат покровител и само Аллах може да ги спаси на пъти. Когато Абу Суфиян обявявал фалшивата новина, че светият пророк салалаху алейхи васелам е бил убит, светият пророк салалаху алейхи васелам инструктирал сподвижниците си да мълчат, да запазят мълчание. Той заповядал същото, когато бяха обявени фалшивите новини за мъченичеството на Хазрат Абу Бакр разиланху, Хазрат Умар разиланху. Но когато Абу Суфиян започнал да прославя своите идоли, светият пророк салалаху алейхи васелам не можел да замълчи, тъй като славата на Аллах била поставена под въпрос. И така, въпреки че бе запазено мълчание преди, сега светият пророк салалаху алейхи васелам казал на сподвижниците си да провъзгласят истинността и славата, която принадлежи само на Аллах. Както той им бил казал, че когато Абу Суфиян е споменал, че сме убили Мухаммад салалаху алейхи васелам, убили сме Абу Бакър и Хазрат Умар, и така светият пророк казал, че запазете мълчание.
не им отговаряйте. Но когато казал, че Хазрат Умар е убит, той е бил, неговия характер е бил по-буен и той му отговорил: ти казваш, че и Умар е убит, но Умар е жив и е готов да дойде и да те нападне. Когато Абу Суфиян е видял и чул, че няма отговор от светия пророк салалаху алейхи ва салям, започнал да прославя своите идоли, но защото светият пророк салалаху алейхи ва салям им бил казал да запазят мълчание, сега той им казал, че сега защо мълчите, а не провъзгласите истинската слава, която принадлежи на Аллах. Когато тези мюсюлмани чуха прославянето на идолите, те не издържали и започнали с силна страст да провъзгласяват истинността на Аллах и Неговото единство, величието на Аллах. Светият пророк 3 пъти им бе забранил да не отговарят, когато са ги били обявили за мъртви, поради опасността и заплахата да не би да бъдат нападнати отново. Но когато враговете започнали да прославят своите идоли, никой от тях не бе издържал и започнали да прославят единството на Аллах. И на тех им бе безразлично на мюсюлманите, че сега дали врага ще не нападне или ще не убие. Те отговориха на висок глас, че Аллах е най-велик и на него принадлежи всичко. Истинската слава принадлежи само на Аллах. Азур казва, че ако искаме да увеличим нашите знания, да четем Тафсир Кабир. По времето на битката при Охуд, Абу Суфиян, когато попитал Мухаммад, между вас ли е, но никой не отговорил. След това попитал Абу Бакър, между вас ли е, и никой не отговорил. И така той прославил своите идоли, но когато прославил своите идоли и след това попитал и Хазрат Умар е убит,
तुम देखोगे कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर तो करोड़ों आवाज़ें बुलंद होना शुरू हो जाएंगी और सारी दुनिया बोल उठेगी कि हाँ, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में मौजूद हैं, क्योंकि आपकी नुमाइंदगी का शर्फ हमें हासिल है। लेकिन अबू जहल के बुलाने पर तुम्हें किसी गोशे से भी आवाज़ उठती नजर सुनाई Но नहीं देगी। अबू जहल की въпреки औलाद опасността и тези трудности, आज भी днес दुनिया में मौजूद है। това е доказано в सिर्फ света, नहीं कि वो अल्लाह че से като се कि मैं अबू जहल की спомене името на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи शैबा की васелам, औलाद थी, आज दुनिया में днес милиони хора मगर क्या कोई कहता है прославят कि मैं неговото शैबा की име औलाद हूँ? на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам, रसूल докато पाक на सल्लल्लाहु Абу अलैहि वसल्लम का Джахел नाम भी है जो и वहाँ един не, किया। не споменава това име. फिर इस बारे में हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं कि अम्बिया पर जो मुसाइब आते हैं उनमें भी अल्लाह ताला के हज़ार असरार होते हैं। Втория वहाँ халиф भी हज़रत споменава, सल्लल्लाहु अलैहि че वसल्लम पर बहुत से मुसाइब много трудности जंग उहद में एक रवायत है настъпват. कि आपको 70 तलवारों के जख्म लगे थे और मुसलमानों की ज़ाहिरी हालत ख़राब देखकर कुफार को बड़ी खुशी हुई। चुनांचे एक काफिर ने Те ये се बयान किया сблъскват с най-различни कि आप सल्लल्लाहु अलैहि трудности, वसल्लम за които और Аллах ги असहाब избавя, असहाब कुबार सब शहीद हो गए होंगे। बावाज़ बुलंद पुकार कर कहा कि क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में है? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि खामोश रहो, इसका जवाब न दो। खामोशी से उसे खुशी हुई कि फौत हो गए होंगे। защо Хазур е, फिर इसी तरह защо Хазрат Мухаммад салам е споменал, इधर से खामोशी अख्तियार की। е फिर उसने казал на своите, когато क्या изброил имената на Мухаммад салам, на Хазрат Абу Бакър и यही एक Умар, होता है разелянху, कि че са убити поради причината да не би да бъдат нападнати отново и опасността все още е съществувала, за което това е една мъдрост, която е направил светия пророк салалаху алейхи васелам. हो सकता है लिखने वाले से रह गया हो कि ग़ज़वा खंदक के बाद आपने फरमाया था कि आप Но के बाद कुफार हम पर चढ़ाई न करेंगे тъй като कि हम कुफार पर въпросът е станал за हज़रत единството на Аллах, тогава никой не запазил мълчание и послушали светия пророк и отговорили относно величието на Аллах. हज़रत हंज़ला की शहादत का वाक़या बयान होता है। इसी जंग में एक और साहबी Сега се споменава относно नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के мъченичеството на Хазрат Ханзала कुर्बान कर देने का разелянху ये वो и साहबी है Хазрат Саад бин Раби बताती हैं разелянху. कि मेरे शौहर को जब पता चला कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग के लिए रवाना हो गए हैं तो मेरे शौहर पर गुस्ल जनाबत फ़र्ज था, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने की खबर सुनकर इतनी जल्दी और बेताबी Относно से това мъченичество на Хазрат Ханзала разелянху и Хазрат Саад бин Раби разелянху, तलवार लेकर मैदान जंग की तरफ चल पड़े। Хазрат Ханзала разелянху беше убит мъченически सिपा सलार अबू सुफियान के в битката при Охот, घोड़े पर था। след като се ожени точно ден преди началото на битката. जिसके नतीजे में Светият пророк салалаху алейхи васелам अबू सुफियान नीचे गिर видял ангели да мият इधर हजरत हंजला ने тялото му फौरन तलवार на бойното поле ज़िबा करने का इरादा किया, मगर उसी и वक्त Хазрат Саад бин Раби разелянху също беше мъченически убит в битката при Охот. И така светият пророк салалаху алейхи васелам се е помолил някой да отиде и да разбере за Саад हंजला पर तलवार का वार कर от бойното поле. हजरत Един спътник हजरत हंजला के कत्ल पर тръгнал कि तुम्हारे साथी यानी да го търси и след като намерил Хазрат Саад разелянху, फरिश्तों को देख रहा हूँ спътникът му казал, че светият пророк саллаллаху алейхи васелам попитал за него. Така Хазрат Саад помолил неговият поздрав, селам, да бъде предаден на светия пророк саллаллаху алейхи васелам.
Той помолил светия пророк салалаху алейхи ва салям да бъде информиран, че е претърпял 12 рани от копие, но че всеки, който се изправил лице в лице с него в битка, е бил убит. Той каза, че на хората му трябва да се каже, че ако светия пророк е бил мъченически убит, докато те са останали живи, тогава няма да има извинение за тях. Неговата съпруга, Азрат Джамила, е видяла сън, че в небето се отварят врати и влизат двама души и се затварят тези врати. И така аз разбрах, че времето на Ханзала е настъпило, но те са имали контакт преди битката и тя е останала бременна и поради това тя е извикала 4 свидетели, жени, които да потвърдят това, не, че тя е бременна преди това и за да не би да се получи недоразумение и да бъде някаква клевета нарочена срещу нея, които и днес хората в света се опитват да клеветят по грешен начин останалите. След като Хазрат Саад разелянху помолил поздравът му да бъде предаден на светия пророк салалаху алейхи ва салям, той е бил ранен с 12, той е претърпял 12 рани в тялото, но пък който се е бил изправил в лице с него, е бил убит и хората му трябва, и той е предал, че хората, т.е. подвижниците, не трябва да остават с вързани ръце, ако да пази Бог. Светия пророк, ако е бил убит мъченически, ако е станал мъченик, сподвижниците не трябва да седят, а да станат и да се бият за него, за Аллах, за вярата. С други думи, те трябва да дадат живота си, за да защитат светия пророк салалаху алейхи ва салям и ислама. Това беше страстта на сподвижниците дори в предсмъртния им дъх. След това Хазрат Саад разелянху починал и станал мъченик. Това е било състоянието на сподвижниците. Когато светия пророк салалаху алейхи ва салям чул тази новина, той се помолил за милостта на Хазрат Саад и каза, че той е бил доброжелател на Аллах и на неговия пратеник, както и живота, така и в смъртта.
Хазрат Мирза Башир Ахмад Разеланху е написал, че сега светия пророк салалаху алейхи селам също беше слязал на бойното поле и работата по грижата на телата на мъчениците беше в ход. По това време гледката пред мюсюлманите беше такава, която предизвикваше кървави сълзи. 70 мюсюлмани лежаха на бойното поле, задушени в прах и покрити с кръв, и показваха ужасяващата сцена от варварската арабска традиция, известна, които раняваха телата по най-варварски начин. Сред жертвите имаше само 6 мухаджирини, а останалите бяха от ансарите. Броят на убитите мъже сред курейшите бяха 23, когато светият пророк салалаху алейхи ва салям стигнал до тялото на своя чичо по бащина линия Хамза бин Абдул Муталиб разеланху. Той е бил убит, защото Хинд, съпругата на Абу Суфиян, сериозно повредила мъртвото му тяло. След известно време светия пророк салалаху алейхи ва салям стоял тихичко и мълчаливо до тялото на своя чичо и по лицето му се виждал признаци на скръб, тъга и гняв. За момент светия пророк салалаху алейхи ва салям дори си помислил, че докато на тези кръвожадни зверове от Мека не им бъде дадено да опитат собственото си лекарство, може би никога няма да дойдат на себе си, но тогава светия пророк салалаху алейхи ва салям се въздържал от тази идея и проявил търпение в интерес на истина. След това светия пророк салалаху алейхи ва салям забранил завинаги да се от този обичай, който да раняват мъртвите тела. В ислама и казва, че врагът може би да прави каквото си иска с телата на мюсюлманите. Във всеки случай и в никакъв случай трябва да се въздържаме от такова варварство и такава варварска практика и да не следваме техните стъпки, а да бъдем добродетел и доброжелателни. Курайшите повече или по-малко са подложили същото варварско отношение към телата на други сподвижници. Следователно, тялото на Абдула бин Джахаш разелянху, братовчет по бащина линия на светия пророк салалаху алейхи ва салям, също е било сериозно обезобразено тяло, докато светия пророк салалаху алейхи ва салям преминаваше от едно тяло в друго. Признаците на болка и мъка ставаха все по-очевидни по лицето му.
जिससे उन्होंने दुनिया को तहवाला कर दिया और कैसर और किसरा की सल्तनतों के तख्ते उलट दिए। कैसर रोम हैरान था कि ये कौन लोग हैं कि किसरा ने अपने सिपह सलार को लिखा कि अगर तुम इन अरबों को भी शिकस्त नहीं दे सकते तो फिर वापस आ जाओ और घर में चूड़ियां पहन के बैठो, यानी औरतों की तरह। Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Rajallahu जरनैल को ये कहा कि ये गोएं खाने वाले लोग हैं, е यानी बादशाह ने, ये गोएं खाने वाले लोग हैं, इनको भी तुम नहीं रोक सकते, подчертал пред смъртните गोला си खाने वाले लोग हैं। думи उसने जवाब दिया, на Хазрат Саад, които са били думите на Хазрат Саад, कमांडर ने कहा कि ये तो आपकी Разиланху, सवाल है, ये तो не е आपका सवाल изразил है। или се чудил кой ще се грижи за семейството му след смъртта му. Днес, примерно както в днешно време, ако човек разбере, един мъж ако разбере какво, че му остават малко дни и той умира, неговото първо неговата първа мисъл ще бъде, че какво ще се случи с моята съпруга, деца и семейство. Но вижте сподвижниците как са мислили след като той се отиде. Вместо това единствената му грижа и последните му думи да попита за семейството му, те бяха за защитата на светия пророк, салалаху алейхи ва салям, че да се грижат сподвижниците за него и да го пазят, и гарантирането, че мюсюлманите ще се откажат от живота си, правейки това, докато не го защитят. Човек се очудва на тези видове изрази на любов към светия пророк, салалаху алейхи ва салям. ताहम मैं भी अपना फ़र्ज़ समझता हूँ कि ये पैगाम तुम्हें पहुँचा दूँ कि जब तक हम जिंदा रहे हमने इस अमानत में ख़यानत नहीं होने दी और इसकी हिफाजत में अपना पूरा ज़ोर सर्फ कर दिया। अब हम मरने लगे हैं और अपने पीछे इस अमानत को छोड़े जा रहे हैं। मैं अपने तमाम बेटों, भाइयों और उनकी औलाद से ये उम्मीद करता हूँ कि वो अपनी जान से भी ज़्यादा इस Това бяха думите, последните думи, че аз се надявам нашите братя, мюсюлмани, сподвижници и деца ще защитават светия пророк, салалаху алейхи ва салям. На друго място се споменава, един ансари раис е лежал на едно място и един сахаби е достигнал при него и е седнал, и след като видял неговото състояние, го попитал: какво ще предадеш на твоето семейство, какво да предам? Той казал: да, аз това чаках да дойде един мюсюлманин и да кажа моите последни думи. Неговите последни думи бяха поздрав към светия пророк, салалаху алейхи ва салям, и че всички сподвижници, които са живи на бойното поле, ако не дай Боже пророка е бил мъченически убит, е станал мъченик, нито един от тях да не седи с вързани ръце, да стане и да защити ислама и неговия пратеник. Днес, ако това се случи, много хора започват да мислят за богатството си, че на кого да се раздаде, как да се разпредели, за децата, за съпругата. Докато вижте примерите на нашите сподвижници какви са били, че последните му думи са били поздрав към светия пророк и молба към всичките мюсюлмани да защитат светия пророк, салалаху алейхи ва салям. Нека Аллах
даде такъв дух, такава страст на любов в нас, в нашите сърца, че и ние да имаме такава сила в сърцата си да обичаме нашия пророк и защитаваме ислама и да покажем истинността на ислама днес. Когато установим такива начини на мислене, тогава и ние също ще увеличим връзката си с Аллах и наистина ще се стремим да премахнем нашите слабости, така че истинският исламски дух да бъде установен в нашето поколение и поколение в нашите деца, нашето морално поведение и нашите навици. Амин. Сега ще спомена за починали наши членове. След това ще ръководят покойни молитви за тях. Доктор Мансур Шабути от Йемен. Той е бил затворник и осъден поради че е бил мюсюлманин Ахмади и че е служил на вярата на Аллах. В Йемен е бил затворен поради своите вярвания, че е Ахмади. По време на престоя си в затвора той починал и по този начин, тъй като е бил затворен заради вярата си, той се смята за мъченик. Като такъв той е първият Ахмади мъченик в Йемен. Останалите са възрастната му майка, съпругата му и двамата му сина, тъй като повечето Ахмади мъже в Йемен са били затворени. Неговите погребални молитви са отслужени в Йемен от не Ахмади, но баща му е първият Ахмади в Йемен. Синът му разказва как органите на реда нахлули в дома им, опряли пистолет в главата му и разказали, че получава пари от чужбина. Мансур Шабути опроверга това, като каза, че каквото и да е имал е резултат от собствената му упорита работа и нищо от чужбина. Това е често срещано твърдение, Хазур казва днес, което така наречените духовници от другите групи се опитват да насочат срещу нас, казвайки, че ние вземаме пари от западните сили и имаме някаква програма срещу исляма. Това е напълно невярно, докато реалността е, че всеки Ахмади прави финансови жертви собствени
по собствено желание, за да разпространи посланието на ислама по света и да служи на човечеството. Съпругата на Мансур Шабути каза, че по-късно му е била показана стаята, в която е бил затворен, и пазачите й казали, че той често е бил чуван да плаче в своите молитви. Те също и казаха, че той е бил заради информация, която са имали органите на ръд, че общността Ахмадия му е превеждала пари, които той след това е дал на различни места. Това са видовете лъжливи обвинения, които те измислят. Те казаха, че след разследване са научили, че тези обвинения не са верни и се канят да го освободят. Той е бил един добър човек, редовно давал своята чанда, доброволни приходни дарения, и е бил редовен в своите молитви. Бил е един добър мюсюлманин. Брат му пише, че е бил много мил. Той е бил много добър и образован, редовен в отправянето на ежедневните молитви. Редовно е рецитирал Корана и раздавал садка. Той е лекувал бедните и нуждаещите се и винаги се опитвал да помага безплатно и като лишавал собствените си такси и финанси. Той имаше страст да разпространява посланието на ислама, да прави проповеди и дори проповядваше на своите преподаватели в колежа, които слушаха какво казва. Той е завършил докторската си степен в Йордания, където е пътувал 1 час всеки петък, за да присъства на петъчната молитва. Той е поддържал добри отношения с всички свои роднини, включително тези, които не са били ахмади. И той е бил един обичан както от ахмадите в общността, така и от неахмадите. Той имал голямо желание да чете книги. Неговата чанта винаги е била тежка, защото е носил винаги тафсир Кабир и често се е срещал и поддържал роднинската връзка в добри отношения, като казал, че Аллах е заповядал да поддържаме добри отношения с роднините. Това е Аллах заповядал и ако не го правим, тогава ще огорчим, ще ядосаме Аллах. Той е бил един известен лекар в Йемен. Служил е на човечеството.
Много хора са го уважавали като Ахмади и не Ахмади. गैर जमात लोगों के तसरात भी हैं डॉक्टर्स यूनियन Профсъюзът на лекарите в Йемен उन्होंने ये बयान दिया също направили изявление за съболезнования и изрази от голямата тежест на загубата му. Той е прекарал живота си в служба दिन को वफात हुई ना на човечеството и फिर भी आगे कहते हैं Аллах поставил मेडिकल काउंसिल изцелението в ръката му. Благодарение на него общността Ахмадия се разпространи много в Йемен. मालूम के मुताबिक गिरफ्तारी से कबल डॉक्टर मंसूर की सेहत बहुत अच्छी थी ना इनकी गिरफ्तारी का सबब बताया गया और ना ही 2 हफ्तों तक ये मालूम हो सका कि उन्हें कहाँ ले जाया गया है वफात से सिर्फ 1-2 दिन पहले उन्हें निहायत ख़राब हालत के साथ मंजर आम पर 1-2 дни преди неговата смърт, неговото здравословно състояние के पास रहने वाली दो се бе влошило много. एक डॉक्टर खालिद अदीब हैं गैर जमात कहते हैं मैं पहली दफ़ा सना अस्पताल के एमरजेंसी वार्ड में काम करने गया तो वहाँ बहुत से डॉक्टर्स को एक नौजवान डॉक्टर के इर्द गिर्द खड़े देखा मेरे पूछने पर एक साथी ने बताया कि ये डॉक्टर मंसूर शबूती हैं जो जनरल सर्जरी कंसल्टेंट है और सब डॉक्टरों से ज़्यादा अनथक और मुस्तैद ताउन करने वाले हैं Той е бил един прекрасен доктор, कहते हैं कि उनकी इनकी बड़ी कोशिश който е служил на човечеството सबको ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात и е бил уважаван от обществото. ना उन्हें माल का लालच है Той не е бил един алчен човек, не е изпитвал алчност към материализма. ठंडे मिजाज वाले नहायत मुस्तैद अपनी सेहत का ख्याल रखने वाले हमेशा मुस्कुराने वाले और Винаги е бил един добър пример, с един изключително добър характер. यमन के लिए बहुत बड़ा नुकसान है यमन ने एक ऐसा नेक शख्स खोया है Винаги е бил усмихнат जिसने अपनी ज़िंदगी मरीजों की खिदमत में गुजार दी и е служил на общността. फिर एक दोस्त ने लिखा कि डॉक्टर मंसूर के हाथ में बहुत शफा थी बहुत आला अखलाक के मालिक थे जनूबी यमन में तमाम अखबारात ने इनकी वफात की खबर मुख्तलिफ अनावीन के तहत शाया की है उसमें मशहूर तरीन ये एक खबर ये है कि मशहूर तरीन डॉक्टर का कत्ल सबसे На много места се е споменало относно неговото погребение и настъпилата смърт. किसी ने ये भी लिखा मुझे कि इनके ज़रिए से अब यमन में Аз се моля Аллах да се отнесе към तबलीगी वज़िया भी शायद बन जाए починалия с прошка и милост, मरहूम से मग़फ़िरत да издигне положението му и да даде търпение и сила на семейството му. और हालात बेहतर हों बाकी जो सीरान है वहाँ इस वक्त जो भी थोड़ी सी जमात है वहाँ Азур отправи молба да се молим अल्लाह ताला मर्दों के जलसे за бързото освобождаване на онези ахмади, които все още са मुकद्दस सलाहुद्दीन затворени в Йемен и са изложени на опасност. जो शरीफ औदे साहब भी जमात का वज़ीर के वालिद Друго погребение е на Салахудин Мухаммад Сали Абдул Кадир Оде Сахиб, който उस्मान खान में अली और तीन е бил баща на Шериф Оде शरीफ औदे Сахиб. साहब और अमीर औदे साहब Той е национален президент на общността पोते पोतियाँ हैं в Кавабир. अजीज़ मसरूर मुनीर औदे Той е оставил своята съпруга и 3 сина. और एक जामिया कनाडा में पढ़ रहे हैं Мухаммад Шариф Оде Сахиб औदे साहब लिखते हैं е написал, कि मरहूम के दादा अलहाज साले अब्दुल कादिर औदे साहिब फ़लस्तीन Мунир Оде и Амир Оде, както и дъщеря Манал Оде. इनके बाद Двама от внуците му учат в और कुछ अर्से के बाद मरहूम के वालिद मोहम्मद औदे ने भी बैत कर ली यूं अल्लाह ताला के फजल से मरहूम के वालिद दादा और परदादा भी सभी अहदी थे неговото цялото семейство са били Ахмади, родени Ахмади. जब इनकी उम्र 14 साल थी मरहूम की उस वक्त एक दिन सख्त सर्दी थी बाहर किसी काम से निकले सर्दी И कपड़े सही नहीं पहने हुए थे जिसम फ्रीज हो गया внуците му учат в джамия Ахмадия. काफ़ी देर की तलाश के बाद इनको
в университета на общността. Той е роден като Ахмади, тъй като баща му и дядо му и прадядо му са били Ахмади. Когато бил малък, той изпаднал в безсъзнание от големия студ. След като беше откаран в болницата, лекарите дали техното становище, представиха много мрачна картина, като казаха, че шансовете му за оцеляване са много ниски и че дори и да оцелее, няма да може да има деца. Тогава е било изпратено писмо до втория халиф Разелянху с молба за молитви. И така той се оженва и има деца. Той е бил в един от примерните членове, които служат на общността с голяма страст и е служил с голямото си гостоприемство на гостите на обещания Месия алейхиссалам. Неговото гостоприемство беше толкова известно, че хората искаха да останат при него само да бъдат нагостени от неговото гостоприемство. Той се е грижил за бедните и нуждаещите се. Неговото образование било на много високо ниво. Той се отнасял с новоприетите Ахмади по много добър начин, чието семейства ги изоставяха, като разбираха, че хора приемат общността. Той е бил един примерен човек, който е четял редовно литературата на общността и увеличавал своите знания. Неговата страст е била да изучава литературата на общността. Той е бил един мил баща. Той също така останал независим в своята възраст. Всъщност той помагал на децата си в тяхната служба на общността. Неговата молитва бе да продължи да ходи до последния си ден, да бъде в неговата смърт, да настъпи в вяра към Аллах. И Аллах изпълнил това негово желание. Той беше изключително смирен човек и не би могъл да каже, че той е бил един скромен и не е обичал да казва, че аз съм баща на председателя на общността в Кабабир.
поради този начин, по който смирено е служил. И това е било от уважение. Той дори се е изправил, когато синът му влизал в стаята, защото той е бил председател на общността в Кабабир. Той дори на преклонна възраст работил с такава страст, каквато рядко се среща дори сред младото поколение днес. Той никога не позволявал старите вещи от джамията или къщата на мисионерското място да бъдат изхвърлени, а по-скоро ги поправял и ги оправял годни за употреба отново. И Хазур каза, че това е основна практика, която трябва да бъде възприета и на други места днес. Оди Сахиб е бил редовен в предлагането на тахаджуд, на доброволни молитви преди зазоряване, при сутрешната молитва. Когато му казаха, че да похарчи малко пари за себе си, той винаги отговарял, че предпочита да ги похарчи за нуждаещите се хора. Той е имал голяма милост в сърцето си, изпълнен с пълна увереност към Аллах, и изпитвал дълбока любов към халафът. Той е бил един прекрасен родител. Той много е ценял парите и имуществото на общността и се грижал с цялото си желание и увереност. Неговите внуци ми пишат, че нашия дядо е бил един много добър пример за нас и винаги ни е казал, че винаги да помагаме и подкрепяме бедните и нуждаещите се. Аз се моля Аллах да му даде опрощение и милост, да издигне неговото положение, да даде търпение на децата му и потомството му и сила да им позволи да продължат неговите добри наследствени дела и добри дела. Амин. Друго погребение на Рехана Фархат, съпруга на Караматулла Хадим, който е мисионер. Тя имала един син и 3 дъщери. Синът ти е мисионер в Испания и не е могъл да присъства на погребението на майка си поради
лични проблеми и служебни проблеми. Нейният зет също е мисионер, който служи в Танзания. Тя редовно отдаваше милостиня. Тя беше много добра и благородна жена. Тя бе известна като много работлива, с названието, че е много работлива, активна. Тя никога не се е оплаква от обстоятелствата да живее с човек посветен на живота. Тя отправяше доброволните молитви редовно с голямо желание. Тя е видяла много истински сънища, които са се изпълнили с голяма истина. Винаги насърчаваше сина си да изпълнява обещанието си за отдаденост на живота си с пълна искреност. Тя е била много търпелива жена и учила също своето семейство да проявяват търпение към всяка една стъпка и всяко едно дело на общността, да бъдат търпеливи. Тя никога не се оплаква от своето лично финансово положение, а каквото е имала с това е преживявала. Аз се моля Аллах да й даде опрощение и милост, да издигне положението й и да даде търпение и сила на семейството й. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.